началото на трети курс обикалях дните на кариерата в Техническия университет, където по това време учих и там се запознах с Адриан. Дадох му моето CV, след като поговорихме малко за какво се занимава точно той. И по-късно през деня той ми изпрати имейл, че иска да се срещнем, да разговаряме повече, понеже харесва моето CV и бях доста радостен по тази новина. Със сигурност не беше лесно, имаше доста предизвикателства и доста неща, които трябваше да науча, за да се развия, но беше доста приятно и забавно. В края на моите 6 месеца започнах да получавам повече отговорности и това ми предизвика да се развивам повече и повече, затова реших да продължа своята работа в компанията. Със сигурност не беше лесно и не беше от днес за утре. С повечето отговорности и задължения успях да се развивам. Работил съм върху различни проекти и в различни екипи, но с постоянните напътствия на моя тим гайд Натаниел успях да стигна до тази позиция. Отговаряйки за критични системи, е имало не един или два напечени момента, но моята рецепта за такива ситуации е да сме фокусирани, да поискаме помощ и да помислим какво е най-доброто решение за проблема. Със сигурност развих моето критично мислене, моето логическо мислене и също така започнах да имам доста по-добра идея как трябва да се изгради един проект от основите, така че да бъде дълготрайно и устойчиво в бъдеще. Две от най-важните качества за мен са чувството за отговорност и желанието за развитие. Аз съм на мнение, че човек желае да се развие и да научи повече и полага ли достатъчно усилия, може да постигне много неща. Основните прилики са, че продължаваме да търсим потенциал в хората и желанието за развитие, а основните разлики бих казал, че имаме доста повече екипи и позиции, на които човек може да започне работа. Да не предполагам. Понякога се е случвало да мисля, че знам какво трябва да направя и да се окаже, че това не е точно така. Винаги е по-добре да попиташ за пояснение, преди да направиш нещо, което трябва да бъде преработено по-късно. Да не се отказват, да продължават да упорстват и да се развиват, с течение на времето ще се получат нещата. Отговарям за планирането и преглеждането на работа, на екип отговарящ за критични системи като аутентикация и плащания и също така мониторинг на различни системи.